на това. Идеята беше да покажем, че всички деца са еднакви. Те имат еднакви желания, еднакви стремежи, еднакви мечти, пеят еднакво добре, рисуват еднакво добре, танцуват еднакво. Всички танци на всички етноси, така че няма нещо, което да ги разделя от гледна точка на тяхния живот, на тяхното естествено съществуване. Аз се надявам, че в края на този проект ние сме успели да убедим децата от различните етноси, които живеят, работят и се трудят в нашето училище, че това действително е така, че те са еднакви и не бива да има напрежение по никакъв повод и за нищо между тях. Като един голям успех на проекта бих отбелязала и факта, че ние не сме имали сериозни происшествия в училище през тази година. Не сме имали случай на детско насилие, което за нас е изключително важно, защото е в основата, когато деца са толерантни в детството си, само възрастните са причината те да бъдат агресивни, когато пораснат. Така че, ако възрастните разбират своята роля за света, който трябва да изградят от децата си, аз мисля, че е такъв проблем, насилие и агресия, просто няма как да съществува. Ръководителите на клубовете ще ви разкажат какво те правиха в всичките тези, през цялата тази година. Аз не искам тук да изброявам колко екскурзии сме провели, колко пътешествия. Те са в книжките, в вестниците ще ги видите на презентацията. Това са неща, които ще видите след малко. Просто искам да благодаря на моите колеги, които работиха с децата. И вземам бележника, за да не пропусна някого в така. Госпожа Саня Христова, която е координатор на проекта, и госпожа Златка Ганчева, която обезпечи така финансово, безпроблемно финансовите операции, защото трябва да ви кажа, че става дума за едни почти 90 000 лева, които след последната проверка тук на проекта от структурни фондове казаха, че много малко така училища всъщност си връщат тези пари, верифицират тези разходи, които са направени, и ние смятаме, че добре сме управлявали този проект. Тези пари от порядъка на 70 000 лева до този момент, защото имаме още две седмици, които имаме закладнувани, всичко това е отишло за дейности с децата. И ние никога не сме имали толкова много художници, певци, танцори, които да са печелили толкова много награди. И аз мисля, че това се дължи на всички тези пари, които бяха вкарани и оползотворени, така както трябва, в възпитанието и образованието на тези деца. Другите ръководители на клубовете, Спаска Костова, Нина Коева, Ралица Маркова, Тотка Върбанова, Елена Байчева, Даниела Василева, Тинка Димитрова, Диана Тодорова, Нетка Чулакова, Марияна Стефанова, Радостина Валева и нашият психолог Ирина Танева, която ръководи уоркшоповете с учителите и учениците. Не я виждам. Тя има ангажимент към подготовката на празника на училището, защото
и празникът на училището. Искам да подчертая, че ние работихме и с родителите. Както се опитахме да обясним, че училището не е задължение. То е всъщност абсолютна необходимост за всеки, който иска да живее добре. Ако ние наистина сме успели да обясним на родителите, да ги убедим, че това е така, и децата да останат колкото се може по-дълго време в училище, аз мисля, че ние сме постигнали най-голямата полза от нашия проект. Защото превенцията на ранните бракове е другия наш проблем, който трябва да решим. Което трябва да се опитваме да решим. Е по-точния израз. Защото това, мисля, че агресията вече така отстъпва мястото си на този проблем и ние няма къде да се скрием от проблема. Ние трябва да застанем пред него и да започнем да го решаваме. Това е нашата идея за следващия проект, да кажем. Ами, смятам, че казах всичко, което е необходимо в този момент. Нека да видим презентацията, колегите да кажат и след това ще отговарям на вашите въпроси.
нашето умение и каквото можем да бъде дадем всичко от нас, за да се поддържаме, за да ги подкрепим. Вашата подкрепа е особено важна. По-важна. Когато имаме съдачата сътрудничество, сътрудничеството на родителите, ние успяваме да направим чудеса с децата. Въпросът е да стоите зад нас. Беше през ноември, бъдеше по дори на смешния театър София, по главната роля Стоян Хамидан.
докладва и традициите заедно днес за общата разпоредител госпожа Августина Ломек. Освен това, бяхме гости на Центъра за обществена подкрепа, където работи нашата колежка госпожа Елена Танева. Там също наблюдаваме работата на Центъра. И така, заедно през всичко това време, мисля, че времето ми беше мина не само приятно, но и много удобно. Бързо нещо продължава. И мисля, че процесите на адаптация, на мотивация от децата са вече задвижени. Това беше от мен. Които са изпълнители на това всичко, което виждаме. И към тези хора, които всъщност са осигурили средствата за този проект. Наскоро имах възможността да видя нещо, което така силно ме впечатли от едни мои познати, пратиха ми не от България, неща, които са сътворили техните деца. И така просто се бях помечтала нашите деца също да сътворят такива красоти. И това, което видях в началното училище и го заснех, това нещо от проекта, и му го пратих, те бяха възхитени. Така позволих само да им го пратя. Да. И те много го харесаха. Значи, да ви кажа, емоцията е много силна в момента. От моя страна и предполагам и от колегите, и от родителите, и тук присъстващите, поне за мен, нали аз като литератор, много силно възприемам това нещо и много ми харесва, разбирате ли? И безкрайна благодарност към тези колеги, които са осъществили това, което видях. А между другото, те съвсем не натрапчиво работиха. Нали, не се хвалиха с това, което. Почти не се знае така, не е общо известно за този проект. И госпожо Карманова, така с една молба се обръщам към вас. Ако има начин още няколко такива проекта, защото действително, нали, точно тук се усеща работата на учителите, така вижда се и моля ви се, действително съм много силно развълнувана от това, което видях. И просто едно голямо благодаря към тия мои колеги, ученици и родители, които съответно също са положили усилия, нали, и така са се разбирани, са се отнесли към работата на децата си и на учителите. И ви пожелавам безкрайно много успех за напред. Действително така, когато се срещат деца и учители само в училище, ситуацията е една. Когато успеем да намерим дори да извадим тези срещи извън училище, да направим нещо заедно, да го представим пред другите, се получава съвсем друго. Развитие отношение между самите деца и учителите. Децата започват хората.
не сме към... защото ние не сме специалисти в тази област. Ние сме дилетанти. Ние, които направихме проекта, моите колеги, ще бъдете обедърпят оклад из глава. Много са тежки европейските проекти. Бяха най-трудните въпроси, но когато и знаем къде да предам информация, мисля, че вече може да управляваме европейските среди за нашите деца. Това е начало, сега да продължава четвърната. Ето виждаме следната класа, така и за другови инициативи за нашата. Ще стигнем до сътрудничество, да бъдаваме. Аз също съм учено обучение както пак, но надявам се, че нещата. Може би и аз не кажа нещо. Така изчаквах само, че не знам, че не чакам. Да гледам. Присъстващи, така спокойно мога да кажа всички колеги, както и родители, както и вашите партньори от държавния Бургас. Искам да ви гледам, защото ви заслужавате наистина ние като общинско ръководство, като представители на хранобатската общественост, да застанем с лице и, както и вашата колежка каза, поне да станем на крака и да ви кажем колко високо ценим и колко сме признателни за вашия труд. Също така, днес на вашия патронен празник на училището, да ви поздравя, да ви пожелая ентусиазма, с който работите. Този възбужден, защото ентусиазма, защото това е нещо, което малко хора притежават. Всеки от вас ме разбира и знае какво точно искам да кажа. Да пожелавам ви този ентусиазъм никога да не спира. Нека той да ви топли всеки ден. Нека тогава, когато грижите, проблемите, умората, понякога и когато стигнете до ръба на бесилието, нека той е ентусиазъм, е сламката, глътката въздух, лъча светлина, мисълта, че и след най-тъмната нощ пак изгрява слънце. Нещото, което да ви води напред, защото всички деца в Карнобат, тези, които сега са деца, тези, които идват, тези, които ще дойдат след тях, те имат нужда от вас. Дай Боже, пожелавам си го и като гражданин, и като майка, и като учител, и в момента, като разобна заместник мен. Родителите, говоря родителите като цяло на децата от всички етноси, все повече да чувстват образованието не като потребност, а като инстинкт. Да не се замислят дали то е потребно, а да се случва така, както се случва дишането, така, както се случва всеки естествен процес от един човешки живот. Колеги, още веднъж ви поздравявам. Бъдете здрави, бъдете все така успешни, работете все така сериозно, все така се отдайно, защото децата ни имат нужда от вас. Благодаря ви за чудесата, които сте сътворили. Благодаря ви за това, че през тази една година сте отделяли от времето личното си, защото един такъв проект се изпълнява в извън работно време, че сте отделяли от личното си
време, за да го посветите на децата на Хардинбаут. Благодаря ви. Благодарим на община Хардинбаут за поздравителния адрес. Ще го прочетем на празника, след за малко. Виждате, благодарим за участие. Thank you.